И здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Елементора и днеска ще играем... Ще спра да паза само да го сложи правилно. Готово. Готово? Еми, аз съм го пуснал. Да, и ще играем днеска Skywars в този сервер, после Hunger Games и друго не се сеща. Но където се пада един цвят? Ако някой се сетя, ще играем Cover Shoes. Или Survival. Skywars. Здрасти. Казвам на Само зрителите. да лагвам, как те знаеш. Всички се знаят. Както виждате, сме с текстурен пакет. Така, айде бързо, 8 човека сме, таман. Преди малко му кръшна Майнкрафта. Облаците, бързо. Бързо. Ето, почваме. Качих се. Ей, за пръв път. Ох, каква калага. За пръв път да успея да се кача. Всичко. Да, броня не да изслужих, бе. Не. Ти където я сложиш там, нали, те маха. Ти дава друга. Така, събрахме всичко. Всъщност ще направим така. Някакъв почваме пътечка. Не ми се струва той отива да се направи това. А тук път. Как да го измислим? Не съм паек, че да го направя. След като изкопаеш, ще го измисля. Поне, че на Skywars ти дава Iron и Gold. 5 стана. 5 стака да бе. 5. Аз чух 5 стака Iron. Айде! Така. Сега няма камък. Не знам как ще се изкача. Това не трябваше да го слагам така. Копай камък. Пак го сгреших, бе. Ще издържи още 3 минути твои. Колко? 2 минути и 59. Така. Оня вече прави пътечка. Ще го гътнем. Опа! От първия път. Гътнахме го. За първ път ми е да го гътна от първия път. Преди даже не може да го гътна. Имам 2 камък. Лавам. Добре, там са диамантите. Оня там гледа някъде. Ще трябва да си вземем нещата. Изтекал съм. Да си направим пръчки. В случай си направим кирка. Ще си направим и един меч. Готови сме. Но и това за първи път се развива бързо. Оня е избегал там и... не прави пътечка. Таман. Ма само не ме гътнат. Снимам само да не ме гътнат. Това ще бъде фейл. Колко станахме? Тим. Да. Колко става? Още малко. Ти гътна май първия. 4 сме вече. Ще станат 3. Наближих ли го? И... Каква пътечка прави тук със слабове? И за първи път направи такъв чум. Да бе, за първи път. Не съм много добър на паркур. Оня спрай дърво. Спрай дърво. Ко ме гледаш?
Ами сега... Ай, слизай си долу. Долу, бе, долу. Аз Стори не ми... искам ти преча, бе. На мен ми се стори, че това е някаква кацана. Само да не... О, извади снежните топки. Ой, че там пристигнал. Маняк, маняк. Добре, Доня ме опасява, има снежни топки. И ще ме гътне. На мен ми се вижда, че той ги е дигнал нагоре и пляска. Или това са мунчите. А не, това му е името. И малко е бъгах в тех черпака. Да, прилича ми на някакъв... Не, видях го! Щях да победа. Да, бе! Не, бе. Не ми се играе още. Ами, играй Hunger Games. Ще се върнем, хора, когато отидем на Hunger Games. Стига, бе! Пусна ли? Да! И здравейте всички, които ме гледате. Тоест, завърнахме се. Сега сме в лобито на Hunger Games. И двата сервера ще ги има в описанието и гледаме в коя арена влязахме. Да ви кажа, не съм баш път. Вау! Оня гори. Има кръв! Той май ще умре. Колко човека сме? 3, трябва ни още кой? Те доколко бяха 6, май. Не, 5 ни трябва. Още 2, значи. 5. Ето го бе, почваме. Едно, бързо! Дай бързо! Чакай бе, това са 20 секунди. Не, това е арена 7 бе. Не, още се гори и звука е много гаден. Дано вие да не го чуят. Аз съм се слушал, така ще го чуят. Аз го чувам. Той ще спре да пука бе. Има кръв от него. И аз спри клипът на пауза, като дойде друг човек, ще го пусна. Добре. И здравейте. И върнахме се. 8 човека сме вече. И се преместих. Излязох няколко пъти. И започваме след 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1. Начало. Той не... Взимай. Взимай всичко. Бягай. Вземи бутушката, служи си ги. Бутушките! Ти ма ги хвърли. Не съм служил. За малко го Чест. пуснал. Какви яки неща ти ще се падат. Не съм надявам, че ще спечела изобщо. И какво? Не, това спринта някакъв бъгър. Само някой да не ме гони. Ще ме убие, защото още нямам нищо. Имаш броня. И сега трябваше да почне музиката. Още един чест. 2 Iron Sword. Чест 5 си го служи. И ти трябва само каска. Лук. Тук някакъв... И ще бъдеш какъв? Full armor. Армор. Сървъра за 1.5.2 и сега ми лаги. Ти си на 1.7.4. На 1.5.2 са бе. Не видя ли? Умряха вече. Почна да умира. И тук трябва да има Не чест. помня дали имаше. Има още един етаж. Само спре лагва, бе. И тук дано да няма никой. Чук, защото в тия коли най-много се срещат убийци. Няма ли чест? Има още етажи нагоре. Как ще го Няма направим? Това и аз мога да го направя. 2 Ами ръка. сега откъде беше? Май ме видях. Не съм. Къде се излизаше? Иска да е мая до теб.
А кой е там? Врата. Отивай в другата стая. Спритни. Няма, отивай в другата стая. Спритни, бе. Абе, отивай в другата стая, бе. Ау? Нищо. Ако слушате, ако чувате някакви странни звуци, не от мен, а обратно. По-добре. Вече имам YouTube профил. Имам YouTube профил. Да. Димитър Тотев. Аз съм качил няколко клипа. 5-6. О, Митко, виж кой намери. А? Ау. Митка намерих много често. Ау. Това е... Какво? Хора, изглежда, че сървъра крашна. И ще се върнем след малко. И така, хора, надявам се този клип да ви е харесал. Изглежда няма да снимам повече на Майнкрафт. Ще снимам, да, ама сега не. Сервера крашна, където беше Hunger Games с Skywars DB се играе. Станал съм много на Skywars. Преди печелих 10 пъти повече. Да. И така, това беше от мене. Аз бях елементора, виждате ми как изглеждам. Има го и в първия клип, дето се казва тест. Не очаквайте, че това бил истински клип. Просто исках да видя дали мога да кача клип в YouTube, защото миналия път не можех, а исках да кача един як клип. И очаквате един клип, дето, ако не викнат изобщо, навън ще излезем, пълно е със сняг и ще се парзаляме и може да снимаме, да. Така, това беше от мене и айде, чао. Това е Димитър.